Gamer, no, soy Talleres Gamer, Inishigram, GPO y Oscar Scrastia. Da, vește, vește, linka, Inish Scrastia, Zack, Zack Gamer, Domnul Ne vei, Zack Gamer, Domnul Talleres Gamer. И готови сме плей. Тя драг шот, драг мув. О, е така съм мува. Как да стрелям? Добре, аз как да стрелям? Е, добре, значи разбрах как да шотвам. Моби Zen for Samsung. Е, това само ще ви кажа. Майко, кой моби? Еми, иди я пиво. Това е играта. И това е играта. Това много трудно се разрушава, само да знаете. Това доста трудно се разрушава. Трябва да станете поне 15 лева. Мога да спит. Hide record. Leaderboard. Майко, този един удар му убива. Мога да го убия този. Този е бахте силния. Ами не знам кога правя. Момент спид. Момент спид. Спид, спид. Спидинг, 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 спарта. Аре да спидинг. Лидерборд. Ами плюс момент спид, аре. Момент спид, че се включа. Гастам по-голям танк. Гастам по-голям танк. Не знам. Тук тази игра изобщо ставаш ли голям танк? Еми, не знам. Тази игра е шибана. Не знам защо играя в момента. За да впечатля зрителите, естествено. Еми, това ще ми е малко трудно да го убия. Даже много трудно. Майко, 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 майко. Някой ме стреля. Уф. Аз доста се ударих. Bullet damage се включа. Още едно bullet damage. На макс. Левел 4 танк. Добре, bullet damage. Сега колко damage взимам, никой не знае. Пак нормално. И не, по-бързо, по-бързо, всъщност по-бързо взимам димич. Ето с такова, с няколко удара. Това ще го махна, майко, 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 майко. Майко, те са много силни. И те стока не бива да ги хващат. Но те стока не бива да ги хващат. Майко, кой стреля тука? Кой стреля така жестоко, майко? Биха ма! Биха ма! Ей, няма ли да тази... Ще ти ги старил. Слетерио. Инсталирано. И да чакаме. Моби Zen for Samsung, шкото. Така. Стрелка, мислите да съм стрелял много бързо. И да... Надявам се да ви харесал този клип. Много. То още не е свършил. Надявам се да ви харесал, защото предишните клипове... Може да не ви се харесали. Да. Използвайте Моби Zen for Samsung, по-хубаво е, не аз скрин рекорд, ползвайте Моби Zen. Моби Zen е по-хубаво. Да знаете просто. Добре, стетерео, ще ли стигни?
Какво ма, кога е инсталирано? Млад? Не схващам. Така, почваме да играем. Много малко процент има, че е абсолютно зарядно. И да знаете, повечето клиповечки с на DPL след Ethereum, Color Switch и Dethrer. И също ще нямаме на компата. Това ще да се направя с HX. И скина да се променя. Оп, сори. Без тези как страх кликава за пауза. Ето го скина. И сега почваме да играем с Ethereum. О, майко! Pro Games! Още не съм почнал и я убих. И така се играеш ли Терио? Почваш и убиваш. Майгари! Ето, умри си. Спокойничко, Спарта! Ето така се прави Спарта. 360 да се Спарта. Как го убивате, но после това ще може да е фъни момент също. Този клип може също и фъни момент. И този искам да го убия, трябва да съм внимателен, конай! Е така се убиват, трябва да ги изчакате. И щом не са уязвими, убивате Спарта! Да, е така убиват. И така горе долу се убива на Слитарио. И така също можем да направите. Опс. Опа, гамна стал. Те са се сетили да си пускат турбото. Не знаете ли, че имате турбо? Ех, мре. Кога ще умреш? Ти се нацепя на батка. Ех, колко... Тук се... Колко съм голям, само да ви кажа мега бързия и мега големия. Пак те заключих, сори. Сори. Ама така ще се получи. Верни. Добре. Този клип е 8 минути вече, така че след малко спирам клипа. Вил го за 5 секунди. И за той умре. Вижте как гадно умират. Червите, които са нулове. И така умирате. Някакви големи черви, но тук няма никакви големи черви. Тук са само ботове. Малки ще имам ботове. Къде си ти? Искам голям черви, не малки като Бахмут. Като Бахмути. Аз съм на 10-то място. Браво ме. Браво на мене. Аз съм пак умрях. Надо тъжко. И за това беше този клип и чао.